Добре дошли на канала Остър като бръснач. Днеска ще си завърша серията с инжекторите, ще регулируем съм бръсначка преди това. Има си достатъчно брада, доволен съм и нямам търпение между другото, защо? Това е съм бръсначката за днеска. Supply Razor Co. или Supply Co. Single Edge инжектор Supply. Сега, малко тъпи момент е, че това е версия 2.0. Това вече не се произвежда в интерес на истина. Сега вече са преминали някой друго, но малко по-нататък за това. Днеска ще е с тази четка, така съм го решил. Ето като са разпери, наистина е голямата. Ивайло Борисов ти видя на живо, защото беше скоро ползвана, когато е... Чакай, какво се падна. Беше малко по-така сбрана, но сега хубаво се е разперила, тъмън си е. Слагам я, докато обяснявам да поумеква. И след това така. Сега, за самобръсначката инжектор аз не очаквах, между другото, много предварително, просто така много ми хареса. Много. Така. И ето е самата самобръсначка. Чинезише. Правена в Чайна. Не знам дали новите се ги правят в Китай или не. Не знам. Но така изглежда самобръсначката. Малко трудно се вади, но ето е как изглежда по-отблизко. Хромирана. Тази версия не знам дали е стоманената, защото трудно се намира, тъй като няма обява. В смисъл, никъде не може да се намери официалната обява, която е била за сайта, защото това вече не се произвежда. Сега направиха Pro версия, която е с регулируемо механизъм тук. И някаква друга версия с отворен гребен, която не знам, но мен тази много ми хареса. Така, цената горе-долу е същата, дори за новата, 100 и нещо лева, 110 или 108, 50-60 долара, плюс-минус. Тук в кутията, специално на тази, има брошурата, която е... Има ли дума за брошура? Инструкции не е българска, както и да е. Брошурата за компанията, как да се ползва и така нататък. Какво да се прави, какво да не се прави, как да се слага. Сега, тук принципно и тук го дават, че е с инжектор, нали, че трябва да се вкара, ама няма смисъл. Може, тъй като тази плоча идва с 3 плочи, между другото, и нощчета. Ultra Close, нали, това е агресивната, това е средната, Comfortable и трета, която е Mild. В смисъл, тук е супер агресивната, а най-меката е в кутията. Не са направили 3 кутии, сега какво да направиш? И с техните нощчета, с пълнител и прочее. Обаче може човек да сложи нощчето, тъй като това се разглабя. Маха се, за да може да се почисти, може просто човек да сложи нощчето и да си го завърти. Малко играчка, ама в крайна сметка получава се без проблем. Така че това е за тия пари, получаваш хубава кутия, добре направено, нощчета, 3 глави, какво повече искаш. Новите мисля, че нямат 3 глави, там може нещо са оптимизирали и прочее, но както и да е. Но тази сега, след като приключи, тъй като съм на поредица клипове да снимам в много кратък срок, които пак ще излизат на една седмица, но така или иначе след това на 28 или 29 януари, като дойде, смятам да направя ежедневно бръсне една седмица, всеки ден с тази самобръсначка. Да видим как ще ми понесе коя глава и ако много ми хареса, директно намирам някъде втора ръка и купувам. Сега, за сапун предния път изневерих, защото исках да е в купа и да тествам. Една четка не става за купа, конската също не става за купа. Ще пак Lea Original. Бая здраво. Ще зареждам директно. Премерил съм го, 123 грама е купата в момента. От предното ползване ми е изял 1 грам с синтетика. А сега да изтърскам само. Аз забравих да... Чай да намокра сапуна само малко. Да поеме вода. Сега искам да видя с
конската колко ще изяде. Смятам да зареждам 30 секунди, като добавям постоянно вода, да не засъхва просто, да се забира сапун. Защото накрая по едно време просто спира да забира и става едно сухо мазало. Така, още малко вода. И ще разпенвам директно. Трябваше да сложа нещо отдолу, нищо. Ще чиста. Станаха ли даже 40 секунди. Айде. Да кажем, че това е достатъчно. Искрено се надявам. Да е побрал достатъчно секунди. Така, мокър лицето. И започвам. Интересна истината, както предния път, ще си почна и накрая ще се появя с готова пяна. Така че аз ще ви видя след секунда. Нещо не съм очарован, в смисъл, че не съм сигурен дали за твърд сапун поема толкова сапун, в смисъл, че защото конската четка е много мека, става някаква пяна, ама може и по-добре. Не е консистенцията, която търся и искам, но ще свърши работа в крайна сметка. Някакво се жалва. Изтип си. Нищо. Така. Да видим сега. Единственият минус на това нещо е, че ако се намокриш ръката или малко сапун попадне, става хлъзгаво, но това, ако си вземам такава, ще му даде на някаква гума тук и изобщо няма го мислех и ще ми го пука. Това е хиперагресивната глава. Много е меко, човек, много. Браво. Колко меко и безпроблемно сваля брадата дори. Хиперагресивната глава, която далеч не се усеща хиперагресивна. Но затова нямам търпение да приключи с снимането цялостно до известно време напред, за да мога да тествам и да видя дали ще ми хареса, дали ще ми допадне, дали ще е моето. Просто наистина меко и щадящо. Още веднъж ми се доказва, че Single Edge са бръсначките с един режещ тръп са по-добри от Double Edge са бръсначките. Аз така мекота специално на първи пас с малко други неща мога да я сравня. Така, плакме набързо, защото почти не остана. Това е хубавото на тази бръсначка, че и самото бръсне става бързо. Пести ми се време, просто защото е лесно и да се разпространи. Утре ще има среща на групата, която се надявам да не присъствам, но надявам се, защото имам един личен план, който много бих искал да се случи, но не зависи от мен. Иначе ако не се случи, ще отида на среща сега, в крайна сметка. Да, много е рехава за втори пас. Значи по-скоро тая четка е за меки сапуни, за твърди сапуни, нещо
Не става. Ама пак ще е добро бръсне. Значи тая лея трябва да пробвам задължително. Даже така и ще направя. Следващия път с свинската четка. Да видя там дали ще забере повече. Ма щом с синтетиката се справи. Почти безпроблемно. Значи и с свинската, макар че сейчас свинската доста по-меко, като е накисано. Много меко, много приятно, браво. Нощчето е на трето ползване. Шик. Сега ми се хлъзга ръката му. Между другото, аз не знам какво се вижда, защото то постоянно сменя фокус заради светлината, но в телефона аз нищо не виждам. Така, тук на врата остана. Тук по бузите. Така, да сплахнем. Обаче, да преместя малко тая кутия, да не е на мокре случайно. Такова страни да е случайно. Сега обаче, каната хептемпо изчезна. Ще си сложа още малко, ще си зареда и ще си изграда пак малко, защото много рехава стана, така че ще се видим след секунда, няма губо време просто. Така, понаправихме малко пяна и сега да видим какво е останало. Малко съм мъчил. Някой ми стана контра, но не е фрапантно. Тук ли остана? Така. Добре. Може да я пробвам. Не може. Ще я пробвам и с другите глави. Да видя как е. Врата е цялостно много добре. Само тук най-отдолу остава. Самия ъгъл на рязане е много интуитивен. Това спямата обаче. Слизам долу, съм в нашата проблем. Самия ъгъл е много интуитивен. Лесно се усеща, лесно се ползва.
проблеми. Само тук е останал, тук е почти идеално. Няма. Дребни детали около осънта, но цялостно доста. Тук съм се коцнал. Ще отида сега в банята да погледна по-близко, по-хубаво да видя как има. Мисля, че е доста добре. Сега след секунда се връщам с типцата. Като махнем само малко коцване накрая. Много добре. Имаше колата пипам тук отдолу. Даже тук може да се видят някакви червени точки, разбираемо, но много добре. Щипани тук горната част почти няма. На врата, да, тук в тази част има, но неизбежно. Може би, защото първите два пъти, като пробвах хиперагресивната супер клоус главата, не усетих. Той сега не усетих като нещо много агресивно, но реално има значение. Ще продължа да тествам с средната и с меката глава. Може даже някой от тях да ми хареса повече. Но определено клона към купуване на такава самобръсначка. Вярно, втора ръка. Това изглежда по-страшно, отколкото е, бе. Не се усеща така. Добре, чакай да подсушим стипцата. И сега ще спахме лицето и ще подсуша и лицето. Стипците се бяха появили. Това вече е изчезнал. Ето в единия край нещо че ли се беше кристализирало или какво, но вече го няма. Само малко наръчно останало. Така, само да изплахна с вода. Няма по-хубаво нещо. Студена вода през зимата ми е даже и по-яко и отколкото през лятото. Много добро бръсне, много гладко бръсне. Значи ще се върна след секунда да сложа. Тук трябваше да го натрия повече. Сега ще компенсирам. Така, връщам се и сега след секунда. Так му и да избера какъв автор, не знам какъв искам. И ще има кратка ретроспекция на кое, как, защо. Слънцето се поскрима, това няма особено значение, пак се вижда достатъчно добре. Съм много доволен, много гладко, много приятно. Значи ето е четката, как изглежда, далеч не е толкова разперена. И сега докато изсъхва, ще се разпери още повече. Тя е сега малко криво, но малко е така седи, докато е мокра. Aftershave, чудих се какво чудих с това. Това не съм го ползвал от доста време. Fougère Gothic. Лимитирана серия, баш лимитирана, защото това не се произвежда вече. Стара база, такова, много яко. Толкова. Има някакво горене, но не е нещо особено. Сега даже пък лицето ми ще оранжево, защото слънцето се подава леко между облаците, но не баш. И явно точно оранжевите лъчили там цветове. Балсам, Zingarry Unscented. Да види колко ще изкара. Той аз до сега... Не! Първия Zingarry го изкарах до край.
House of Mama не успях едно, защото го купих втора ръка и беше малко използван. И друго, че го щупих накрая. Така че... Много добре. О, аромата е трепач. После като излезам ще сложа и парфюма. Таман! Има някакви разрези, ама това буквално след един час изобщо няма да има помен от него. Значи много добре. Много ме изкефи, инжектор, съмбръсначка. Те тия пичове, сега не забравих дали са канадци или американци. Май са американци и имат такова Shark Tank, такова тяхно шоу, където който има някакви изобретения, такова отива и предлага си продукта, казва какво що и там милионерите евентуално инвестират или не. В тази са инвестирали и може би затова се прави в Китай, защото тия милионерите, повечето от тях, за да е по-ефтино, пращат всичко да се прави в Китай, но добра изработка, хубаво качество, пак не съм сигурен, тая доста тежи. Трябва да е колко грама. Пиши колко грама е тук това. Тя в хартийката. Така, Our Story. Не! Оп! Prepare your skin, first shave. Ни пиш! Че ясно. Може да отива към 100 грама. Но да, това не става. За твърд сапун това не става. Това е за мекички сапуни, слава богу имам предостатъчно. Така че мога да си ги ползвам с тях без никакъв проблем. Съмбръсначката е много добра, много хубаво бръсне. За сега приключихме с инжекторите, поне на клипове. Той трябваше да е след Parker и PAL Adjustable, но трите съмбръсначки, които излезнаха преди тая, бяха по-назор, така че да. И тъй. Няма, пак се разплампах. По-дълго ли ще е, по-кратко ли ще е, как ще е. Бъдете живи и здрави, всичко най-хубаво и живота. Между другото, както върват тия клиповете, може да стигне до Великден. Аз знам когато това ще излезе серия. Това ще е 11 ли февруари, 17, не знам. Така, ако ги правя по 5-6 наведнъж за 2 седмици, накрая ще... Но ще го видим. Така или иначе всичко най-добро ви желая. Бъдете живи и здрави и не карайте пили.